Има ли община от нашата област, за която предполагате, че ще подкрепите кандидат или гарантирано ще издигнете навсякъде? Разбира се, че имаме от всичките 265 общини в страната около 10 до 12 общини, където има вероятност да имаме общ кандидат с други политически формации или да подкрепим инициативен комитет за независим кандидат. Но това е изключително малък процент на фона на всичките 265 общини. И по този начин смятам, че действително показваме една гъвкавост и се съобразяваме с предложенията и с решенията, които има в общинската организация. Конкретно за нашата област? Разбира се, че конкретно и за нашата област. Смятам, че Павел Баня може да бъде една от тези общини, но все пак нека да изчакаме технологичното време, което колегите са пожелали от областното ръководство и изпълнителната комисия се съобразява с това решение. Лев Десен или независим кандидат за Павел Баня? Възможно най-доброто, което ще бъде за жителите и разбира се, се надяваме, че с подкрепата на Политическа партия ГЕРБ ще бъде решаваща ролята за избор на този кандидат. Казвам, че в момента не обявявам решението си на изпълнителната комисия поради много съображения. И от тази гледна точка ще бъде обявено на по-късен етап и се надявам, че тогава ще получите съответния конкретен отговор на поставения от вас въпрос.